Точно така не трябва да правите корем на ролера. Сега ще ви обясня две основни грешки. Първа грешка – дърпане от ръце. Защото хора дърпат много от ръце и натоварват трицепса, гръб. Ние тук работим за корема. И втора основна грешка – гръб не трябва да стои прав, а трябва корема прибран навътре. Сега ще покажа как вярно изпълнение. Корема още от начало прибираме навътре, стягане, опускаме до тук и аз от тук не дърпам с ръце, а идвам нагоре точно от сгъване в корема. Още един път напред и прибирам от сгъване в корема, а не от дърпане с ръце. Запазете това видео, пробвайте. Ако харесвала, дайте един лайк, комент и до другия път. Чао!